на сцената е журито. Ще искам да поканя и нашия любим кмет на село Беловец, който ще ни помага за наградите. И така, госпожа Бахриева е приготвила хубави награди, които са лично от нея, и нека да й благодарим за аплодисменти, защото тия всички деца ще получат поощрителни награди. Но преди да получат положителните награди, ще започнем с третото място. И така, трето място печели номер в най-малката група от 7 до 9 години, Мини Беловец. Трето място, номер 5, Десне Метин, малката госпожица Метин. Летата поставя хореографа Вивиан Стефанова от фирма Латон. Награди от журито, от певеца. Въобще, отпред. Всички наградени са селекти, всички наградени деца тази вечер ще ги помоля да останат тук с родителите си и да се запишат при Петя Маринова за участието на големия финал. Да видим коя е другата щастливка печеливша. Второ място в тази възрастова група печели номер 2 Оля Бахтияр. Аплодисменти! Отново лентата поставя нашата красива и чаровна хореографка госпожица Стефанова. Нека да аплодираме и нея тази вечер, заслужава аплодисменти. Видяхте каква хубава хореография е направила. Така. Имаме допълнителни награди, които награди са от Латона Лайф, организаторите на това модно събитие. Фирма Латона Лайф награждава от първа възрастова група най-малките участнички Мелиса Левентова. 4 годишна е тук при мен, да дойде Мелиса. Малката Мелиса получава награда и право на участие на големия конкурс Мимис Разград 2012. Друга нейна подгласничка с поощрителна награда е Боряна Иванова, 4 годишна. Получава също награда и право на участие на големия финал. 4 годишната Мелис Раджеп получава също награда. Аплодисменти за нея. Вижте колко е красива и смела и чаровна. Беше се включила и в танците, видях преди малко. Получава награда. И най-малката Ивелина Ивайлова е една годишна, на една годинка, висока е 43 см, подсказаха ми нейните родители, не е 38. Вижте за какво става въпрос, гледайте какво дефиле. Това е в рекордите на Гинес, трябва да запишем. Нашия фотограф Росен Иванов снима сериозно, сигурно около 3000 снимки е направил тази вечер. Казвам, снимките ще ги получим в местото. Всеки един от вас, всеки един зрител може да си получи снимки, да си прехвърли, ако има желание. И така, кулминацията в тая група. Затейте дъх. Дами и господа, първото място печели номер... Кой ще ви подскаже? Кой номер печели? Само един номер ли каза? Не е номер 1. Някой каза номер 3. Това е Елин Бисимова. Дами и господа, номер 3 печели короната тази вечер. Титлата Мимис и тежката корона, която ще носи една година. Заслужено. Награди от журито. Мета на селото раздава шоколади. И аз към един шоколад. Аплодисменти за всички тия красиви малки деца. Ще помоля моите колежки Вивиан и Стиги децата за снимка в по-назад. Короната, внимание, снимаме. Вивиан. Петя, поздрави децата.
искам да направим снимка. Те са вече в историята в село Бел.